Гледайте двубоя Конър Макгрегор срещу Майкъл Чандлър на 30 юни, неделя от 7:00 сутринта на живо по Max Sport 2. Конър Макгрегор идва след втора поредна загуба от Дъстин Порие чрез технически нокаут. Ирландецът има общо 28 мача с 22 победи, 19 от които са чрез нокаут, както и има 6 загуби. Майкъл Чандлър също претърпя загуба от Дъстин Порие, която беше чрез предаване. Той има общо 31 мача, като е победил в 23 от тях, 11 от които са от нокаут, както и има 8 загуби. Базирано на статистиката ни, очакваме победа от Конър Макгрегор. Бъдете предварително информирани за всички предстоящи спортни събития в света на футбола, ММА, бокс и много други.